В този ред на мисли, ергенка са. Ти кажи обаче как се промени живота ти след това предаване. Но нямаше индивидуална среща с Евгений. Защо според теб той се страхуваше да остане насаме в твоята компания? И щяха ли според теб да се получат нещата между теб и Евгений извън предаването? С това трябваше да оцеля Евгений в сърцето. Беше ли вкусна баницата? Какво не успяха да разберат за теб зрителите от участието ти в Ергена? Здравейте, уважаеми YouTube потребители! Това съм аз, Кукушев, а срещите ни с участничките от предаването Ергенът продължава. Всички ние имаме нужда от капчица позитивизъм в живота си, затова сега ще ни залее една вълна, един ураган от позитивизъм в лицето на Поли. Здравей, Поли! Здравей! Благодаря ти, че прие нашата покана. Аз още повече благодаря, че ме поканихте. Разбира се, ти си втората участничка, която идва тук. Решихме да си ти именно заради тази позитивна нотка, която ти внесе в предаването. Това твоята истинска същност ли или беше лице за пред камерите? Не лице за пред камерите, това ми е истинската същност, но половината от моята същност, другата половина е сериозната ми същност, но просто не сметнах за удачно там да... Някакси не бях на научна конференция и точно за това не бях в тази си по-сериозна, отговорна страна, която да коментирам някакви сериозни теми, висши на размисъл. Ами да, и аз вярвам, че предаването Ергенът не е трибуна за наистина чак толкова задълбочени въжделения и споделяне на гледните ни точки за света. За света, да. Гледните точки за случващите се неща в имението, да, но наистина другите теми можеше поне според мен да се обсъждат на друго място. На кое? Ами в други видове предавания. Съдебен спор, например. Там не. Стани богат. Да, например. Много, много хубави нокти, между другото. Много благодаря. И те са отражени на моята същност в розово. Ти четеш моите мисли, точно това ще да попитам, дали те олицетворяват теб самата. Ами да, тази ми ергенската същност, да. А сега ти имаш ли ергенска същност? Ергенка ли си или има някакво дете? Да, в този ред на мисли ергенка са. Да, ето, уважаеми зрители, ако вие имате... Или зрителки, не знам, смисъл, 21 век, вие преценете, но сърцето на Поли е свободно към този момент, нали така? Да, надявам се да не е като реклама. Защо не? Да се пускам на пазара. Защо не? Това е една своеобразна сергия, която ние правим тук, но пък продукта е всесезонен. Поли, Поли, купете да. Си. В смисъл, не си купете. Просто го вързах, нали, с сергия и това така да. Излезна. Много, много пък хубаво започва нашия разговор. Аз съм си подготвил въпроси, разбира се. Като първият е доста клиширан, но е важен за нас и за нашите зрители. Как се чувстваш ти сега, след края на това романтично пътешествие, което ти се случи? Ами много прекрасно, още по-положително заредена, само с хубави емоции, поне моят престой беше, видя се, че е такъв и наистина така ми се отрази. Аз там бях 2 месеца в пълна почивка, в отпуск и напълно се абстрахирах от цялото ежедневие, което по принцип е свързано с план, графици, ангажименти, задължения. И наистина се върнах много, много заредена. Буквално там пролича си, че съм бърборива. Като се върнах, имаше доста неща, които разбира се само на семейството ми да разкажа, но наистина имам чувство, че и тя ги заболя главата. Просто от самото изживяване. Хайде, сега важното е нещата да бъдат поднесени с усмивка, в крайна сметка. Абсолютно, да. Ти, понеже спомена твоя натоварен график, твоята работа, когато Ирина беше тук, ние пихме шотове с водка. Така ни дойде, естествено, да. Но пък за теб аз съм приготвил нещо друго. Ето, това е чиста водичка. Защо? Но, момент, чакай, не бързай. Сега, ето, тук аз съм подготвил по един витамин С. Да. Ето, аз ще си сложа. Дай така ръчичката да не съм пила, между другото, свършиха ми вкъщи. Малко две. Едно. Да, другото, където го върна. Ами, да, бисквитките ще... Да, после бисквитките, не бързайте, не гледай тук. Аз ги видях тях. Да, да се разтвори аспирин, не, ами, какво е това? Витамин С. Витамин С. Защо е хубаво да пием? 1000 милиграма, между другото, това е оптималната дневна доза, която е точно за профилактика, превенция преди настинки и така нататък. Ами да се надяваме, че в точния момент сме започнали. Докато шупне нашият аспирин, ти кажи обаче как се промени живота ти след това предаване?
Ох, ми живота ми не се е променил драстично. Аз продължавам с моята си работа. Сега новите неща, които са подкастите, участията, които пък на мен ми достави огромно удоволствие. Защото аз детската ми мечтая да съм актриса. Не съм се насочила в тази сфера. И моята. И твоята. Ама да, ти се насочи. И просто като видя камери, някакси това ме ентусизира още повече, ме вдъхновява. И това е нещото, което така е много голям плюс след предаването. А ние тук имаме три камери, надявам се. Чувствам се прекрасно. Да, да си достатъчно вдъхновена. Абсолютно. Какво всъщност те накара да се запишеш за това предаване, понеже мотивациите на всички участнички привидно бяха различни? Каква беше твоята мотивация? Ами аз си бях ергенка преди, ергенка съм си и сега. Разбира се, в едно такова предаване не е изключено човек да срещне любовта. И в едни такива изкуствено създадени условия е възможно човек да се влюби, защото в ежедневието поне аз винаги разсъждавам, анализирам, пък гледам напред в бъдещето, дали начина ми на живот, вижданията биха си паснали с усрещния. И може би заради това прекалено анализиране си стоя сама в момента, а пък там в едни такива изкуствено създадени условия човек може да забрави за реалността и просто да се отдаде на емоцията. На мен не ми се случи дори и там. Другата причина да се запиша е, че винаги в живота ми съм общувала с най-различни хора. Това ми е доставило удоволствие. Успявала съм да се напасна с различни характери. Исках да тесна себе си дали ще успея и там, и успях. И третото, но не на последно място, е пак наличието на толкова много камери, постоянно снимки. Наистина беше прекрасно. Някои от момичетата се оплакват, че е много... време се е снимало, така... Не еженощно, ежедневно, но за мен пък това беше истинско удоволствие. И дори като се сещам, да, много... Мисля ми доставя щастие това и удоволствие. Да има снимки, камери. На здраве пък. И сега то почти се е разтворил, нещо хубаво вътре. Нали не трябва дни на здраве да се казва на здраве без алкохол? Да, добре, аз просто това ми е професионално изкривяване. Това е мое, но... Здраве. Много хубаво мирише, да. Много хора. С витамин С, на което аз викам аспирин постоянно, не знам защо. Има комбинация аспирин с витамин С, но това е само витамин С, колкото виждам. Ми такова ми дадоха, аз казах някакви витамини. Те... За профилактика да. Е така, аз веластинка да. И с другото. Много от зрителите бяха изненадани, че ти стигна толкова далеч в предаването и не защото е нелогично заради твоите качества, а защото ти до последно нямаше индивидуална среща с Евгений. Защо според теб той се страхуваше да остане насаме в твоята компания? Ох, много ти благодаря, между другото, за разяснението, защо. Пласкано съм, аз също споделям твоето мнение, но си човек, който пък в другите подкасти не ми се случва точно така толкова ясно и отчетливо да се разясни и да се наблегне на това нещо, на което много благодаря. Надявам се да не се е страхувал, просто да успява да види моите качества по време на общите срещи. Аз на доста общи срещи присъствах и доста взимах участие в разговорите на самите коктейли. Ако ми позволиш, не искам да те прекъсвам, то и без това не е много лесно, но тук си абсолютно свободна, можеш да говориш колкото искаш, прекъсваме ти мен. Аз също понякога прекалявам с приказките, дори сега си забравих мисълта, но ето, възвърнах я. Витамин С, това е заради него. Много бързо се. Та, моята теория, ако ми позволиш така да я изкажа, е, че... Ти стигна толкова надалеч в предаването, защото за Евгений ти беше като една глътка свеж въздух, една глътка витамин С, защото непрекъснато го връхлитаха сериозни теми, скандали, обиди, чувства, всякакви излияния под формата на стихове и какво ли още не. А когато се виждаше с теб, имаше просто един звънък смях и малко така отделяне от тази сериозност на цялото предаване. Дали споделяш моето мнение? Да, може би това е една от причините, която аз споменах, другата е, която ти две. Комбинирайки се двете, може би това е цялата причина. Да, виж колко добре допълваме ние. Абсолютно добре си. Нашият наратив, така ако може да използваме една чуждица, като някои от участничките в предаването. Но, въпросът,
който задавам на всички и който вълнува нашите зрители. Щяха ли според теб да се получат нещата между теб и Евгений извън предаването? Ами, не знам. Той е прекрасен човек. Много добре анализира поведението на другите. За мен беше удоволствие да гледам как той анализира всяка една. Това ми допада. Това търси всяка жена. Мъж, който анализира постоянно поведението. Да. Абсолютно. Защото по принцип жените това го правим и не липсва, когато мъжете, нали, това нещо така им избягва от ежедневието. В него това го виждах и много ми допада. Вече дали в реалния живот бихме си допаднали, не знам, не мога да кажа. Трябваше да пробваме, за да видим, така вече хипотетично. Ти обаче се грижиш за него постоянно, предвид и твоята професия, и разбира се, желанията за рекламиране на различни субстанции в предаването, но ти го мажеше... Да, с всякакви неща, най-вече цикатридина. Ние тук го казваме, те не ни дават пари, но честно казано, ние не сме и поискали, нали? Как да ти дадат без да искаш? Поискайте, човек трябва да поиска. Да, точно, за да му се даде. Аз съм си подготвил тук цикатридина. Ако искаш, може просто малко да се понамажем. Сега обаче не съм сигурен, това ли е точният вариант, който трябваше да купя? Да не са супозитории. О, не, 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 това са супозитории. Това е за... Еми, не знам, приличат на куршуми някакви. Да. С това трябваше да оцеля Евгений в сърцето обаче. Ама в сърцето ли точно? Ами, виж какво, това имаме. Не, добре, окей, няма. Не. Поне стават и за мъже, и за жени, защото пък има и други, добре, че не си взел за тях. Мисля, че те са само глобули. Там вече са категорично само за женско поставяне. Добре, че си взел тези за двата пола. Да, ами... Добре, явно сега не е точно удобен момент да се възползваме от тях, но разбира се, аз съм готов, ето го и другото. Те пак имат хиалуронова киселина, между другото, и не са точно за предназначение, но ако нямаше друго, може с това да се намажем. Не, ето. Нали? Искаш ли малко да ти цръцна или не? Ами, добре, ето, нямам така. Ранички. И да си имаш, аз също така. Имам от котката, ми това не знам, надявам. Имаш котка? Да, о, да, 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 цялата съм натерана от нея. Как се казва? Мишел. А пък е котка, а пък Мишел, като Мишел, мишка. Да. Нищо. Ето мен малко ме е хванало слънцето, чакай така и на двете ръчонки да си сложа. Но ако виж как се върнахме, все едно сме в бодрум. Абсолютно. Колко и между хубаво. Другото още по-приятно, защото сега мажа себе си. Нали? И така самата аз усещам самата текстура. То може и мен да намажеш, ама това няма да бъде разчетено много добре от моята жена, примерно. Нали? Сега ти си сингъл, няма проблеми, може да се мажеш както искаш, където и с който, нали? Точно. Деца вика и другите могат да ги вземеш, нали? В смисъл това вече си зависи от вашите фетиши, нали? Вече няма такива фетиши. Да. И малко да попием. Да. Да, няма мисля, че бързо попива, но остава след една поделихте. Няма нужда да рекламираш, а свърши. Това ми е професионално изкривяване, преди бях медицински представител. Да. 6 години. А сега какво си? Сега съм монитор, се казва си, РЕ длъжността, в фирма за клинични поручвания за Америка работя. Клинични проучвания на лекарства, които още не са излезнали на пазара. Има ли някакви проучвания, защото знам, че се плащат пари за това, ако може да се явим? Ами, по принцип да, но нали, има много така ясни критерии. Ако е нещо противогрипно и така нататък, може всеки сезон има различни грипове, може да се явите. Може да пробваме. Ти като специалист какво би ме посъветвала да приемам за стрес и хронична умора, предизвикана от гледане на ергенът, например? Ами за хроничната умора това е доста добър вариант, да. Но не трябва да се прекалява, някъде около месец се пие, след това трябва почивка с нито едни витамини и минерали, не трябва да се... Така, може да се пренасити да човек от да, витамин С. Да, пренасити се организма и още повече може да почне да образува и камъни в бъбърците. Да, не трябва да се прекалява. Това е оптималната дневна доза, примерно ако искаш по-дълго, може по 500 да пиеш, така нататък. Ох, не обичам да си такова... да не заприличам на Елена в момента. Защо? Това е твоята силна страна. Ти разбираш тези неща. Сега защо да не говориш? Добре, да продължим нататък с невероятно интелигентните въпроси, които аз съм подготвил. Вече изгубих след като някакви свещички разхвърлях тук. Не беше това правилното, но...
Така. За стрес може просто чай. Чай? От маточин, от мента. Добре. Не нещо прекалено. Ще ти поръчаме после долу от заведение. Нямаме прекалено, надявам се да не носи чак такъв стрес, Сергей. Ние имаме билкарка тук в студиото, тя ще набере. Добре. Добре, аз съм почти колежка, така че може да забъркаме от фар. Като говорим за твоята позитивност и така положителна нагласа като цяло, макар да имаше някакви леки искри, ти как успя през цялото време да не се скараш откровенно с някой, да не влезеш в някакъв скандал? Изискват ли се усилия за това? Пасивност ли е това или е нарочен избор просто да не влезеш в филма на останалите и да се вкопчите в шиите си? Със сигурност е нарочен избор и пак е устойчивост на характера. За да успееш да се овладееш, да овладееш вътрешната си емоция и това примерно да отговориш на някой, съответно това отговаряне да прерасне в скандал. Поне за мен е по-нормалното поведение, когато някой човек има мнение, което не отговаря на твоето, тогава да не влезеш в директ и пряк спор с него, да не започнеш да му кажеш не, ти не си прав и така нататък, просто да го изслушаш, да изслушаш мнението му и да прецениш дали би цял нещо за себе си. Точно заради тези мои размишления и поведение в реалния живот, точно за това просто изслушвах останалите, разбирах тяхната гледна точка, проявявах емпатия и си преценявах, че просто те са даден тип характери, за тях може би за другите не е нормално дадено поведение, но пък за тях, щом се държат по този начин, явно е. Аз не съм отишла там да обучавам кой как да се държи, просто приемам чуждата гледна точка и отминавам с лекота. А ако бях затворена в килия с всичките момичета до живота, със сигурност щяха да се получат някакви недоразумения и може би аз да избухна. Но при положение, че съм за 2 месеца там, много по-лесно за мен беше просто да премина и да остана да очумат дадените искри и да си продължа по моя си начин с усмивка. Защото ако бях влезла в скандал, със сигурност и за мен щеше да е по-неприятно, а и за другите, които бяха в скандал, е било неприятно да се разминават с хората, които не се понасят. И вие се виждате всеки ден, да, няма постоянно. Как. Много, много мъдра позиция. Не, благодаря. За мен беше по-лесно и точно това бях добро настроение там. Ами да, защото наистина много хора биха го прочели като някаква пасивност, а всъщност първосигнално е да отговаряш на всеки постоянно, да се вдаваш и ти в проблемите на всеки, без той да е поискал мнението ти, така нататък и така нататък. Нагледахме се на такива неща. Абсолютно, пък и моята максима, аз доста отдавна, от години. Много ми харесва. Не се натоварвай с несъвършенствата на останалите. Това, че даден човек дори е реагирал по-грубо спрямо теб или нещо не ти допада в него, просто да отминава и гледай си спокойно да си продължиш собствения си. Ако даден човек ти е приятел, близък и ти е отражението, разбира се, че трябва да се изясните. Аз винаги се изяснявам, за да не останат недоразумения и да си сани чисти отношения, но когато си с хора, които просто си за определено време с тях, така е ваше. Разбира се. Много, много сериозна тема подхванахме и аз, разбира се, бих искал да я продължа, като задам няколко от въпросите, които нашите абонати в YouTube зададоха на теб, които са също толкова дълбокомислени, като например, зачитаме сега въпрос от абонатът, който е решил да кръсти себе си Куцукьораво. Така е решил, нали? Поздрави. Неговият въпрос е, беше ли вкусна баницата? О, да, между другото, баницата не беше толкова вкусна. Наистина, аз сложих една такава буца с масло. Даже не съм сигурна дали не е буца и половина. Но беше хубава, много мазна, така както трябва да бъде една българска мазна баница. Много съм горда с нея. Да, беше много красиво. Ние всички се познахме в теб и бяхме съпричастни с теб, когато ти опита всяка една баница. Видно е, че аз бих направил също. Сега при теб не е видно, не знам как точно се получава. Ето и при теб не е видно. Аз затова ходя с широки ризи, за да не е видно. Можете малко широка да не се дава зум, нещо другото.
Чудим нашите оператори как ще подходят. Следващия въпрос от нашите абонати е: научи ли котешки, за да може да говори спокойно с котката си? Защото беше много вълнуващо и тъжно някак си ти как сподели, че не знаеш котешки, няма как да говориш с нея. Ами не мога, не. Аз мисля, мога да разговарям с котката си по някакъв най-си начин. Единствено, като си наблюдаваме и анализираме поведението. Нещо като Евгений, как анализираш и вас, да. Но за по телефона би ми било трудно и не мога с телефона да си общувам на котешки с котката. Дали може да и се обадим сега да пробваме? Нямам друг телефон. Не, служебният ми е там, но няма да го подигна. Освен ако не е без да искаме, вероятно спи. Котешка на врагата. Те това правят. Да, почиват. Следващия въпрос на нашите абонати дори не е въпрос, просто много мъдро някой е написал нещо за катерици. Да, то беше още по-мъдро от моя страна да заговоря за катерици. Да. Но нещо за катерици. Не, я... Оревче! Желът. Да, ясно е, защото това беше един много сладък момент, в който Евгений се опитваше да ви извади от равновесие с своите невероятно секси очи и някакви такива неща, нали? Не го казвам с ирония, просто, нали, сега така беше. И ти реши да му обясняваш за катериците. Там две катерички, не знам си какво. Много беше сладко. Наистина имахме катерици в градината, но... Ние ги видяхме два месеца, ги гледаме в предаването. Всички нас. Да, да. Даже повече от две, с още една нула. Да. Та и пет. Да, ами беше ми по-напрегнат момент явно и това успях да изкопча от дълбините на душата си. Да заговоря за катерици, просто беше начин и да си обърна главата на другата страна и... Да, беше... Да се избегнат погледите, които така са... Беше нажежен момент, да. Той говори повече с очи, отколкото с уста. Ами с очи говори доста, наистина. Да, наистина по-малко говорише, но от гледна точка това да опознае повече нас. Но наистина всяко нещо, което казваше, беше много на място. Много премислено. И наистина е много интелигентен човек. В този ред на мисли, ти беше ли на концерта му в Пловдив, който беше съвсем скоро? Не. А другите участнички бяха? Ми не всички. Ето не, защото половината театър ще бъде зает, нали? Те са доста... Да, бяха там, най-вероятно е било хубаво. Ами със сигурност е било хубаво, малко се чувствам неудобно, че не отидох, но да. Еми нищо, той има още две дати, помисли. Някъде друга да може да отида. Еми може пък. Да не ви плаща да го промотират. Ти като един разбрахме, че не. Не, между другото, Евгений, концерти правиш, ако има някакъв процент, нали, защото ние рекламираме. Отидете на концертите на Евгений, точно където така, и да са те. Идете. Да. Заслужава си. Аз там съм присъствала на едно-две, няколко дни, не едно-две. Негови изпълнения, изпълнения, да. В момента, в който започваха да се карат участничките по някакъв отвратителен начин, той започваше да свири. Да, той ни беше, това ни беше избирал крутителския. Както казах, нали, повтарям се, но какво ще жде, ако той, примерно, е заварчик, оксиженист или нещо, като почна да се карат, какво ще прави? Ще започне там да бръмчи, нещо да забравя. Просто нямаше да се чуваме. Което не е лош вариант. Абсолютно, да. Какво не успяха да разберат за теб зрителите от участието ти в Ергена? Ами от участието не можаха да разберат сериозната ми страна, но пък от подкастите предполагам се вижда, че връзвам изречения след изречения правилно и смислено. Разбира се, няма нужда да го доказваш, това беше ясно. Отново заявява маската. За интелигентните хора, да, но явно за някои, които не. Може да не е било. Да се оправят. Да се оправят, не се натоварваме с несъвършенствата на останалите. Точно така. Не се натоварвайте, уважаеми зрители, с несъвършенствата на останалите. Ако вземете нещо от този епизод, то нека да е това. Много е полезно и няма да си ядосвате за нищо. Плюс, нали, пиете витамин С редовно, да. По 1000 мг на ден. До месец. Един месец, после почивка. Да, и ако има нещо, абонирате се, там следвате Поли навсякъде, Инстаграм и където има, не знам... Друг няма. Пък Инстаграм е достатъчно. И един друг въпрос, който не знам защо не съм си записал, но аз го помня, беше зададен отново от нашите последователи, приятели в YouTube. Попитай я,
Поли, иска ли бисквитка? Искам бисквитка. Аз, между другото, всеки ден ям, закусвам по половин кутия бисквити и не знам как да се откажа. Може би съм зависима. Бисквитки! Няма нужда. Не се отказвай. Аз не да пърхам, нали, папагалчета така правят. Така са ме кръстили. Да. О, супер! Между другото, откакто ги зърнах и погледа ми без така несъзнателно върви натам. Това не трябва да се говори с пълността. Голяма си любопитка. Аз тук съм заредил 16 реквизита за всякакви смешки и ти ги видя всичките в началото. Хубави ли са? Много са вкусни. Но не? И в кафе, като се топът, направо ще се трепачат. Витамин С, ако искаш. Нямам крайна сметка. Това имам залончо, да. Това имаме. Да. Ще стана тайро бисквитки, ако ги топнем вътре. Само да дъвча. Добър е, и аз. Защото непрофесионално е да се яде в кадър или на сцена или каквото и да е, но пък ние отдавна сме зачерпнали тази страна от нашия натурел. Непрофесионализма ни прави това, което сме. Нашите несъвършенства, с които ти не трябва да се натоварваш. Те правят човек съвършен. Да. Така е? Да. Хъпни си. Ние не бързаме това предаване. 2 часа може да откара. Значи ти задем и другите това. Ами да. Не. Така. Като за финал, преди да закрием, нали, официално нашата среща, аз ще ги преместя за малко, те после са си за теб, не се притеснявай. Просто имаме нещо, което правим всеки път. Ето това тук е нашият Евгений. Може би... Защо е на картус? Защото е готов да набуде всичко, каквото види. Като роза, само че още по-бублива. Ами да. Сега не знам дали съм го позиционирал на правилното място, но да речем, той просто е по-обемен заради фризурата, която притежава или не. Те го постригаха в един момент, но няма значение. Както на първата среща. Здравей, Евгений, приятно. Даже си ми 2 ръци. Ами да и... Не, друго няма. Крака. Да. Това е Евгений. Какво би искал да му кажеш ти, ако той беше тук сега пред теб след края на предаването? Ами да му се извиня, че не бях на концерта и да му пожелая да е много щастлив с Валерия. Много хубаво. Правилно, достатъчно, няма нужда от повече. И да му благодаря, че ме остави толкова дълго време. Ми беше много приятно. Да. Айде пък сега то малко такова като някаква милостиня. Той те остави. Не. Дайте му, пак съм и на себе си благодаря, че съм показала това, което съм, всъщност тази. Ами не знам, всичко най-хубаво му пожелавам. Да. Евгений, ти нещо да кажеш? Ще погледнем в очите му. Като по принцип, той говори с очи. Те не се виждат, но... Ние видяхме случай. Така. Нека да си допием. Да, няма да, да си казваме на здраве, че не. Така. Аз се чувствам енергизиран, уважаеми зрители, от срещата ми с Поли. Наистина ти благодаря за искреността, за смелостта да дойдеш тук. Видя, не е страшно, нали? Не е страшно, изключително приятно. Наистина, благодаря. Аз много благодаря. Професионализма, гледай как се плъзгат ръчонките от сикатридината. Да, нали? Няма значение. С тези ръце се хващат другите. Не знам. Уважаеми зрители, ако някой случайно не е разбрал, понеже аз обичам всичко да е ясно, Поли каза, че след като се намажеш цикатридина мас и ръцете са ти хлъзгави, трябва да вземеш цикатридина с опозитори. Да. По-хубава реклама няма да имате цикатридина, каквото и да е. Благодаря ти. Аз благодаря. Това е.